Казвам се Димитър Илиев и съм преподавател по класически езици в катедрата по класическа филология към Софийския университет Свети Климент Охридски. Член съм на изпълнителния съвет на Националната научна програма Културно-историческо наследство, национална памет и обществено развитие. Намираме се тук на едно място, което вероятно е добре познато като гледка на мнозина столичани и туристи. В центъра на София това е Докторската градина, това е лапидариума на Докторската градина. Намираме се сред останките от 12 века история на нашите земи. Това са 12 века история, през които по нашите земи, разбира се, е имало първа и втора българска държава с основните моменти от чиято история, така или иначе, сме запознати и се гордеем. Тук обаче има останки от още няколко големи цивилизации и от няколко големи световни империи. Тези световни империи надскачат далеч обсега на нашата днешна територия и дори на Балканския полуостров. И тяхното културно влияние се простира от Гибралтар до Месопотамия. Тук са минали и са оставили своите следи, както се вижда и от някои от паметниците, които са експонирани в този лапидариум, представители на различни етноси и култури, с различни вярвания и религии, които са говорили на различни езици. Цялото това културно многообразие се е трупало век след век, пласт след пласт, културен слой след културен слой и днес подлежи на осмисляне, изучаване, ползване, грижливо стопанисване и съхраняване за поколенията и също така вграждане, интегриране като част от съвременната българска култура и общество, които ще спомогнат за общественото ни развитие. Различни аспекти от това културно наследство са както познати, така и не много добре познати на широката публика. Различни изследователи и научни екипи, които работят в националната програма, представители на големи български университети, като Софийския, Пловдивския, Шуменския, Югозападния, Техническия, различни учени специалисти от хуманитарните институти на Българската академия на науките, проучват разнообразни аспекти от това културно-историческо наследство. Имаме изследвания, свързани с книжовното ни наследство. Имаме изследвания, свързани с градската култура и архитектурното наследство и индустриалното наследство. Имаме изследвания, свързани с различни сакрални и градски топоси, свързани с традиционните битикултура, свързани с градските битикултура, също така свързани с античността, средновековието, османския период, модерната епоха. Задълбоченото изследване на тези различни аспекти от нашето богато и многообразно културно наследство ще бъдат съпоставени в контекста на една обща платформа, която ще позволи изграждането на най-разнообразни и понякога нови и неочаквани връзки между отделните културни феномени. Вярваме, че както търсенето на отговори на конкретни научно-изследователски въпроси, така и стимулирането на нови въпроси в резултат на постигнатите научни резултати е ключът към общественото развитие. Очакваме резултатите от Националната научна програма да допринесат за такъв обществен дебат и да спомогнат за по-ясното формулиране на нашата обща визия, кои сме, къде се намираме в нашия европейски и световен контекст
защо сме тук и на къде вървим.